Първо искам да благодаря на всички, които са ни абонати, стари, нови, на всички, които си дигнаха абонамента, защото Расташки е пуснал вече. Нищо, че не е спазил срока, мерките може и да отпаднат. Би трябвало да отпаднат, но знайте, съдилищата са техни, за тях закони не важат. По принцип, че изтървал срока, той го изтървал с 10-8 дена. Но дела ще има и пак претендира за същите пари, които са пуснати в Търново. Така че победа няма. Има едни глупаци, нагли, долни, мръсни, които искат да ми затворят устата. Няма да им се получи, но хорото ще е дълго. Сега, това видео е само за хората от Patreon. Вчера президента, дългоочакваната новина, най-накрая се роди. Президента абдикира, няма да е президент и най-вероятно, защото още никой не знае партия, той няма партия, с коя партия, почваме да фърляме боб. И абсолютно всички се радват като на второто пришествие. Че, видите ли, всяка дойде Румен Радев и ще видите какво ще се случи. На мен това нещо го гледам, не мога да се сетя за кой път вече. Страшно много пъти вече за тези 36 години. Аз не вярвам, че нещо страшно ще стане. Според мен нещо става отвънка. Нито Боко, нито Шиши щяха да се оплашат от протестите. Нито щяха да подадат оставка. Президента постоянно не знаеше кога ще стане това нещо. Явно нещо стана и му казаха, сега ще е. И той дори го каза, когато най-не очакват. Господин президент, все повече продължава да говорят за това, че вие е възможно да излезете от президентската институция с ваша партия. Като че ли въпросът не е дали, а кога. Готов ли сте да излезете вече с свой политически проект от институцията? Ще го направя, когато най-малко го очаквате. Аз на такива хора не вярвам. Аз вярвам на хора, които са били на терен, които са си извоювали сами нещата, които имат организация вярна на народа и на хората. До сега президента е бил пилот. БСП го издигнаха, уж като русофил. Много хора говорят, че край с Путин. Човек е завършил щатите. Какъв Путин, какви петле? Няма как да стане Путин, няма как да стане Тръмп. Както виждате, нищо не зависи от нас. От решето не е отвънка. И дано да е за добро. Ние тук може някакси да шмекеруваме и да нагодим нещата да сме добре за нас. Ама решат ли, ти си чичко никой. Президента в годините, той винаги всеки го оправдава. Президента нищо не може да реши. Президентството няма власт, което не е точно тъй. Няма да забравя 20-та година, когато той дигна и умрука и каза мафията вън. Ще се върнем България! Внутри, вън! И мина по целия площад, аз се изкефих, аз още бях, човек се учи докато сте жив. След COVID разбрах, че всичко е тотален цирк. И като тръгна по средата на площада, десетки хиляди хора, имаше 3-4 души охрана. Всички хора бяха с него. И тръгна към парламент. И аз мислех, че каже, дай да влезем, както 1997 година. И да ги пометем. Той се обърна и спря. И още 5 години Боко, Шиши, Миши си карат работа и най-вероятно ще се я карат.
Аз вярвам на хора, да сега вярвам единствено на Евелин и на хората около него, но благодарение на Евелин, понеже той е събрал такива хора, в битката видяхте колко отпаднаха, колко ги предадоха. Човек е човек на действието. Ходят на терен. Сега прибиха един от техните координатори, веднага се организираха, отидоха да си помагат. Хората са от народа с народа и за народа. На президента, правя го тук в интернет, пъти повече го харесвам от тези буклуци. Но тайничко вътре някак си ми говори нещо, че не са точно тая работи. Те го нагнетяват това нещо от година някъде, че президента ще прави партия. Постоянно се говори. И хората чакат. Това е част от цирка. Почваш предизборната кампания от далеч. Айде бе, няма ли сега да е президента? Айде бе, няма ли да дойде президента? Нали? Това е медийно. Значи медиите много го са. Те не са моите. Виждате, за мен никой нищо не казва. За Величие никой нищо не казва. За президента. И за неговата партия, нека президент да се говори, а за партията му. Нещата се нагнетяват. Рекламират се. Подсъзнателно се прави. Той се казва социален инженеринг. И бао, видя ли президента? Подаде оставка президента иди. Вече всички чакат месията. Друго, откъде ще вземе президента десетки милиони за кампания? Той с президентската заплата. Не вярвам. Значи има някой зад него с пари. Винаги е така. Единственият, който е сам самичък и никой не помага, и единствено Павел Стоименов, доколко знам, никой не се включва от бизнеса, защото са страхливци, или работят с тези безвизе. Никой. Човека сега пак проси за предизборна кампания, затова и пак ще го обвинят, че проси. Как никой не пита откъде президента ще вземе пари за предизборна кампания? Той няма партия, той няма субсидии. Да кажем, няма да не сме толкова дребнае. Но, аз едно ще ви кажа. Кое ме е научило? Какво ме е научило в живота? Как да преценявам хората? Как избрах адвоката? По действията му. Не по приказките. Той беше свършил работа без да съм го наел пъти повече от тези, дето щях да ги наемам. Пъти повече. Но нормално е да го взема него. Не на сладки приказки, а на действия. Аз от президента 7 правителства, ПП-та, МБ-та, той ги докара. Ма как го изгледали? Ма това, ма онова, ма с Русия ли сме, ма Щатите ли сме, ще обере едните и другите, което няма лошо. Дано да свърши работа. Но искам да кажа, на нов шеф и на малко прасе, не дейте се радва, не съм знае каква свиня ще излезе. Той съм го гледал с Царя, той съм го гледал с Бойко. За Бойко каква чудо беше, че и аз го харесвах. Не съм гласувал, но го харесвах. И виждате какво чудо се твори то. Съсипа тъсо простотия, опростачване, всичкото е благодарение на Бойко. Няма Пеевски, няма Меевски. Бойко Борисов. И там хората зад него от службите. Така че, моето мнение е, дай да изчакам. Дай да видим с коя партия, защото той не може да се яви, той няма партия. Трябва да вземе партия. Трябва с някоя партия. Дай да видим с кого ще е. На 99,9 съм сигурен, че няма да я Величи. На 99,9 няма да я Величи. Дай да видим какво ще направи. Дай да не се бързаме, да не бързаме, а се радваме. Не дейте бърза, мислете. Когато се гласува с емоция, с Слави, помните ли? Тук ви казвах, Слави е буклук. Ще ви изпее 3 песни, тъс мърша и ще ни придаде. За Костадинов тук ви говорих, че е буклук. За Меча съм говорил, че е буклук. До сега не съм сбъркал. Не казвам, че президента е буклук.
Но да не му наследяме толкова, той не е Месия, той не е Господ. Той няма да направи нищо сам. Първото, което е, той няма структури. Той няма организация. Всичко ще е като при Слави. Браво, защото Слави пей. Браво, защото президента. Той няма хора по места. Какви ще сложи по места? Но що е пак същите предатели и ще го кордисат. Трябва да е нещо, както Евелин в боя се доказаха. Изграждат, махат. Как махнахме, аз не съм отвътре, ама помогнах на предателите да ги махнат. И те ги махнаха. Те са единствените, които казват, в нашата партия то си предател. И го махнаха. В другите партии, знаете ли, що няма такова нещо? Защото всичките си мълчат и в крайна сметка се обединяват около общото благо, защото ако се изпокарат, хората ще ги намразят и няма да си крадат. Докато тук, като се появи предателя и се казва, или се изхвърля и му се ограничават нещата. Как президента ще разбере за всички региони, за всички окръзи, откъде ще има координатори, откъде ще има хора? Те са пак или и същи добитъци, деца са сменили по 15 партии. Какви да са? Къде ще ги вземе той? Тайландци? Китайци? Занзибарци? Откъде бе? Нали пасмината е най-съща? Знаете ли колко му е трудно на Евелин? Особено пък и в чужбина. Там се изпокарват. Координатори, мординатори. Всичките искат да са баш бабаити. И знаете ли защо Евелин им вярвам? Защото там наистина е по убеждение. Наистина няма пари. И хората го правят от любов към майка България, от любов към родината си, а не за постои. Да, има някои там си мислят някои работи, ама после се разочароват и после почват да плюят. Така че, не дейте бързо да се радвате. Няма да коментирам, най-вероятно някой ще каже нещо бат Кирил за президента. В YouTube няма да коментирам. Казвам ви моето мнение, защото наистина мога да свърши работа човек. Но силно се съмнявам сам да го направи. Толкова години там в... Аз днеска с един тъй си прикавам и викам, добре бе, може ли да си в една Каца Слайна 9 години, 8 години, не 9 бе, той по 5 години му има едната, да. Кажи речи 10 и да миришиш на рози. Ам каза не може. Той 9 години там бе. Във властта е. Президент. Не е на питея долната джука. Има отношения, как да ви кажа, няма такъв филм. Много съм честен. Ма мирише, той в лайната там с всичките, ма мирише на рози. Не бе. Няма как. Единствения са нашите хора. Евелин и Величи. За мен. Не правя предизборни кампании, не правя предизборни агитации. Правя го в Patreon. Да мислите. Да, президента. Но в един момент ще отръгнат да гласуват за президента, ще прибът Величие и Коста, и като разберете, че президента бил от техните, и какво ще правим? Какво ще правим? Не бе, ще гледате хората, които работят. Не да лаят, не да обещават, не да дрънкат глупости, а да работят. Да влизат в битките, да устоят на всички помии, години наред устоят и пак да продължи. Тъй, че моето мнение е, не бързайте да се радвате на нов шеф и на малко прасе. Не се знае каква свиня ще излезе. Чао!